Добро утро, вие сте с Healthy Morning по единствената здравна телевизия у нас, Code Health TV. Ако си спомняте, със стартирането на предаването, първият гост в студиото на Healthy Morning беше професор Йонко Мермерски и си обещахме при следващото прибиране в България той отново да е при нас. Затова той е в студиото ни и е наш гост отново. Здравейте! Здравейте, госпожо Василева. Много се радвам да бъда при вас и се радвам, че си изпълнихте обещанието да ми дадете възможност да си доизкажа. И вие си изпълнихте обещанието отново да дойдете в студиото ни, защото много въпроси останаха незададени и много отговори не получихме. Така че има за какво да говорим днес в цялото предаване на Healthy Morning. А вие ни донесохте късмет, така че сега от тук нататък... Дай Боже! Дай Боже! Първо ще си позволя да поговорим за политика, защото вие съвсем скоро се прибрахте от Съединените щати. А след избирането, полагането на клетва на новия американски президент Джо Байден, каква атмосферата? Има ли напрежение? Усеща ли се? Ами аз от тогава се прибрах два пъти от Съединените щати, но интересен е, преходът е интересен. Е, да, но за първи път За съжаление, наистина има напрежение. Разочарован съм, бих казал, от това, че в предизборните кампании сегашният президент Байден твърдеше, че той ще бъде обединителят на нацията и че ще... Дето се каза, погребеме секирите и ще тръгнем напред, като една обща нация, но за съжаление се стигна до това, че се направи втори неуспешен импичмент на президента Тръмп, който в интерес на истината беше абсолютно неконституционен, защото няма основание. Импичмент означава процес на законодателите, с който се отстранява корумпиран на изборна длъжност служител в държавата. В този случай в федералното правителство, президента. И тъй като Доналд Тръмп вече не беше президент, да, този импичмент беше едно политическо шоу, в което се опитваха да, смисъл, ползваше се като един, дето се казва, форум, в който да се, както демократите, така и републиканците, да си изразят, с други думи, да хулят едни други. Като, разбира се, този процес беше в по-голяма политическа полза на демократите, но те не можаха да извлекат, да постигнат крайната си цел. Именно основното беше не да се отстрани президент от вас, защото Доналд Тръмп вече не беше президент по време този импичмент, ами да не му се даде възможност той никога повече да се явява на избори, което те не успяха. И само да припомня, че COVID-19 започна. Тоест, беше време да му се обърне внимание точно по време пък на първият импичмент на президента Тръмп 2020 януари месец. Този процес лично за мен като американски гражданин и данъкоплатец, там е в ущърб на всеки американски гражданин, защото когато се занимават за цялото законодателство федералното с един безмислен процес, вместо те да прокарват закони за това, за справяне с кризата, по-добро обсъждане на това, кои мерки биха били по-добри да се вземат на федерално ниво в този случай, те се занимават с нещо, което е просто политическо надвикване. Вероятно за много хора не стана ясно точно това, как така след полагането на клетва на новия президент се прави импичмент на този, който вече е с изтекъл мандат. Няма конституционно основание за това нещо. Тоест, това е реално без юрисдикционен процес. Единствено се използва се, за да се опитват двете страни, особено демократите, да обвинят Тръмп, че той едва ли не е организирал въоръжена революция или въоръжен преврат. И като бяха извадили, нали, отделни... Тук говоря безпристрастно в момента за процеса. Не може всичките тези, които са обвинителите от демократите, които миналото лято при палежи, грабежи, убиване, пребиване на хора във връзка с тези протести, които бяха около смъртта на Джордж Флойд, да след това те да дойдат и да кажат, че за това, че Тръмп е казал реч, ние ще трябва да се бориме до край, да се бием до край. Това да се... Значи, когато те казват да се бием, не означава насилие, когато Доналд Тръмп казва да се бием, означава насилие. Също така, пропуска се един голям, много важен факт, специално с штурмуването на Капитолия, това беше зрелищно, който това не е политическа причина за това нещо, а това е всъщност на изпълнение на
длъжността на местната полиция да осигури периметър. Стана ясно, че това е една група от стотина души, които са се организирали и са справили сметка как да използват тълпата и как да използват протеста с цел да нахлуят в Конгреса, като те са го направили точно през туристическия вход, където има най-малко защита. Но както и да е, не може при условие, че има над 500 хиляди близо, между 500 хиляди и милион души протест, да не се осигури периметър на федералните сгради. Това е решение на местната полиция. Да, и все пак от политическа гледна точка, Байден така в предизборната си кампания заложи едни конкретни задачи, които той започна да изпълнява много бързо след като встъпи в длъжност. Така, повторно влизане на Съединените щати в международни споразумения, от които Тръмп беше извадил Америка и така. Да, много, много хубав въпрос повдигате, защото тези изпълнителни executive order или укази президентски, те не се случват с решение за 5 минути. За това нещо работи Министерство на правосъдието, ги обсъждат, подготвят законността им, целесообразността им и така нататък. Тоест, още по време на администрацията на Тръмп те са подготвени. И на практика... Повторното присъединяване на щатите към тези споразумения... Не само споразумения. Значи, към парижското споразумение, между другото, това е такъв автогол. Значи, комбинацията от тези две неща. Едното е спирането на Keystone Pipeline. Това е тръбопровода, който преминава с газопровода, който върви по цялата дължина от север на юг в щатите. Това беше автогол от гледна точка на това, че знаем много добре, че по време на Тръмп Америка стана енергийно независима и до голяма степен това беше причината да нямаме нови войни и конфликти в залива или в Близкия изток. Това моментално беше обърнато и сега, нали, енергийно щяхме да притискаме Путин за това да не получаваме руски газ в Европа, да получаваме американски. Сега с прекъсването на този тръбопровод, не знам как ще го притесняваме. Всъщност това беше услуга за Русия и за Путин. В същото време Байден използва доста по-остър тон към Русия. То на едно нещо, но той им дава подарък, защото какво значи санкции? Санкции значи да можеш да си говориш каквото искаш, ама реалните санкции са финансов натиск. Нали? Не говорим за военни конфликти. Но това е едното нещо, пък другото е присъединяването към Парижкото споразумение. И не знам дали видяхте, не се обърна много внимание. Първият град, осъден за неспазване на изискванията на Парижкото споразумение, знаете ли кой е? Никой. Париж. Париж. Така, значи, то просто в комбинация също с това, което стана в Тексас, да умират над 80 души от студ. В Германия също доста хора умряха, просто не дават, не знам защо не дават данни. И това е, тук вече става пък борбата по отношение на значи зелената сделка в Европа и новата зелена сделка за Америка. И това са прекрасни примери, които се случват с това, че технологиите на бъдещето е прекрасно да ги развиваме, но е много важно да не унищожаваме капацитет на тези, на които разчитаме в момента, защото на този етап тези технологии, конкретно говорим за ветрогенерирането, ветрогенераторите и слънчевите панели, соларните панели, които използват слънчевата светлина за придобиване на електричество. В сегашния им вид, това е технология, която е отживяла. Ще поясня защо. Това не е технология на бъдещето, защото тя консумира повече невъзобновяеми източници, като нефт, въглища, газ, което е необходимо като енергия, за да бъдат произведени, отколкото енергията, която те ще върнат следващите 10 години при голямо ползване, смисъл много вятър, много слънце и в същия момент без да дават аварии. Тоест, ние енергийно губиме от производството, нетно губим енергия повече, за да ги произведем, отколкото ще получим от тях. Тоест, това не може да бъде технология на бъдещето и за мен това е отживяла технология. Тази посока е добра, но мултиплицираме грешки и изразходваме невъзобновяем ресурс от енергия, с който в момента разполагаме, за да всъщност не подпомагаме развитието на нови технологии с това да мултиплицираме
отживява и стара технология. Тази технология отживява. С вас много може да се говори и за опазване. Да, за съжаление, насочвате ме, защото ще се отклоним. Тъй като това е огромна тема, както и за политика, но да си поговорим малко за здравеопазване, също свързано с политиката, разбира се. В Съединените щати вече над половин милион са загиналите, за съжаление, от COVID-19. Знамената бяха спуснати на половина, всъщност беше обявен дори ден на траура заради тази цифра. Кажете ни в момента как се развива пандемията, какво наблюдавате вие, различни ли са мерките във всеки щат в Америка? Значи, за последната част на въпроса ви беше полуреторичен. Да, всеки един щат, на практика там сме нещо като Европейски съюз, само че с по-централизирано федерално или централно управление. Само че с един президент. Да, както географски, да, точно имам предвид. Точно, значи, както в географско отношение, така и по отношение нали, климат север-юг, географска ширина и по географска дължина пък имаме край океански райони, имаме централни райони. Положението варира, защото това е реално един континент. И съответно всеки един щат има специфична за него обстановка. Вече започват, след вече имаме известна история от повече от една година с COVID. Вижда се кои мерки бяха ефективни, кои са неефективни. Кои бяха ефективни? По-стриктните или не чак толкова стриктивни? Ами точно това е, че сега вече почва да става ясно, че има мерки, които бяха безмислени, но разбира се, в минало време в огледалото всеки е умен. Нали? Спазването на първоначално се считаше, че маските няма да помогнат. След това сега вече става ясно, че те наистина като една физическа бариера предотвратяват. Той беше подръжник на това мнение, че маските не помагат в началото. Ами той също, този доктор Фаучи, който оглавяваше щаба, първоначално казваше, недейте да ползвате маски, няма смисъл. След това изведнъж се извъртя. И въпросът е, всъщност проблема е, че се политизира науката и се политизират данните и интерпретацията става голям проблем. Много се радвам, само да посоча моето лично мнение, че имаме ваксини. От вчера имаме вече и на Johnson & Johnson извадиха ваксина, която с един шот, с едно ваксиниране. Това е геймченджер в смисъл административно много ще помогне. Всички други ваксини е много хубаво да се ползват по програмата, по която е предвидено, но фактът, че имаме ваксина, която само с едно приложение си върши работата в изискваните нива за за ефикасност, много облекчава това по-бързо да се вакцинираме и става дума за сформиране на стаден имунитет. И много хора също така на стаден имунитет гледат като на бинарно нещо. Нали? Имаме или нямаме? То е прогресия. И дори да не сме достигнали нивото, до което тотално почти да не се заразяват хора. В процеса на вакциниране наличието на хора, които имат антитела или които са вакцинирани, които са имунно респондиращи или имунно реагиращи на вируса, колкото по-голям брой има такива в обществото, толкова ще се намалява възможността за заразяване. Тоест ние не е да достигнем 70% вакцинирани и тогава да се знае, че сме преболи вируса. Ние в това е процес, който ще облекчава все повече и повече ситуацията и съответно ще даде възможност за по-бързо връщане към нормалния, ако може да го наречем, предишния начин на живот. Казвате, Johnson & Johnson тепърва започва използването на тази ваксина с една доза, както вече споменахте. До сега обаче знаете ли коя е най-използваната? Питам ви не за друго. Pfizer имаше съобщение, че на фона на досегашните по 3 по 4 милиона дози, мисля, на месец, сега ще се удвоят и утроят дозите за Съединените щати и поръчените и доставените. Амбицията на президента Байден е пък 100 милиона дози за първите 100 дни от управлението му. Възможно ли е това? Сега, значи, тук 100 милиона дози поставени в ръцете на хората или 100 милиона дози произведени? Така. Е, доколкото разбрах аз, поставени. Да, поставени. Да. Така. Това не е на Байден, това е на Тръмп. Така. Да. И точно това е, отново тук се връщаме на политика. Когато вървяха пред изборните борди, то там, ако забелязвате, имаше един проблем с това, че хората казват, о, тая ваксина, дали ще е полезна, дали толкова бързо е разработена, дали ще работи. И имаше това разделение, което постепенно за щастие се отпада. Отпада ли? Все повече. Ами струва ми се, че все повече хора осъзнават, че вакцинирането е правилният път. Едно нещо, което лично на мен много ми е неприятно, е, че хубаво е да се следи, който е изкарал COVID,
да има някакъв вид документ да му се издава и да се знае, че този човек или тази дама, този мъж или тази дама, да, или дете, който иде, няма нужда да бъдат вакцинирани. И тук обаче са противоречиви данните, защото някой каза 3 месеца, даже Световната здравна организация. Затова, официално 3 месеца след прекаран COVID, политизирането вече може да се вакцинират. Просто е безумно и това е нещо, което ме дразни, но в край на краищата за щастие не носа политическа отговорност. Просто мога да коментирам един вид, даже като журналист, но човек, който разсъждава логично и нормално. Много всички хора знаят, всички хора, които се занимават с имунология, знаят, че за да имаш имунитет срещу определено заболяване, не е нужно да имаш антитела, да ти се открият антитела в кръвта. И за съжаление това не се разяснява. Важното е да си го изкарал. Защото има видове имунитет. Има така наречената имунна памет, защото във времето всеки преболедувал, антителата, които носи в себе си, те намаляват, защото няма предизвикателство отвън, което да предизвика имунната система да ги произвежда. Например, вие и аз, ако ни търсят антитела за тетанус, въпреки че сме вакцинирани, няма да имаме сигурно, ще бъдем нула или близко до нула. Ако всяко едно боледуване човек го има за него антителата си в кръвта постоянно в високо количество, тя кръвта ще стане като боза или асфалт и няма да може да тече заради всичкото това, всички този трафик. Но отново, това може да се изследва и да се излезе с единно мнение. За съжаление, науката, в смисъл става дума за колко антитела, дали може, колко хора, които са с антитела и без антитела, но са го преболедували и имат шанс да се заразят. Това са изучавания, които могат да се направят с не много големи усилия. Но няма, някакси, според мен, няма и политически интерес, и учените се политизират. Аз съм възмутен от това, че познавам много такива в Вашингтон. Тези, които са привърженици на Тръмп, интерпретират науката по един начин. Тези, които са на демократите, интерпретират по друг начин. И всъщност за едни и същи факти от хора, които цял живот са учени, изшколувани да ги интерпретират като факти, им дават някакъв ъгъл на разсъждение, в който противопоставят две тотално диаметрално противоположни мнения върху едни и същи факти и данни. И най-накрая обществото се оборква. И точно това е, че обществото, което пък не е информирано достатъчно добре и в крайна краща не има работа всеки да бъде имунолог. И така да бъдат чуват информирани, и друго, когато чуват противоположни мнения, да, не знаят какво да вярват. И то от светила. Нали, говорим хора, които се считат за много така знаещи. Вие като поддръжник на вакцините, успяхте ли, имахте ли възможност вече да се вакцинирате? Няма нужда да се вакцинирам, защото аз изкарах COVID и имам и антитела, но дори да нямах антитела, нямаше да се вакцинирам. Аз бих се вакцинирал, не ми пречи. Но на този етап, ако аз се вакцинирам, отнемам възможността на един човек, който не е изкарал COVID, да се вакцинира. Достатъчно добра ли е организацията? Сега предполагам, че съвсем на друго ниво, по съвсем друг начин се случват нещата, но навсякъде в Съединените щати имаше ли забавяне, имаше ли чакане, имаше ли някакъв проблем с здравеопазването, с здравната система там? Гениален въпрос ми задавате, защото ваксини има много повече, отколкото се слагат в ръцете на хората. И в проблем... Америка? Да, в Америка. И това е факт. И самия факт, че Байден излиза и казва, че три пъти повече ваксини поръчва да се направят, това не решава въпроса. По места щатите нямат организирани достатъчно. Говоря за Съединените щати, предполагам, че и тук е така. В момента ваксини има повече, отколкото административен капацитет, за да бъдат администрирани. Или не знам как е на български, извинявам се термина, администриране, значи прилагането. За да бъдат приложени ваксините, самото да. Ваксиниране. Тоест, проблема стои организационно, повече отколкото и логистично, повече отколкото наличието на ваксини. И за съжаление това също не се посочва, защото ние ако не посочим какъв е проблема, за да се реши един проблем, първо трябва той да бъде дефиниран и след това да се направи план и да се разреши. Това е прогресията. Докато... Ние тук ще видим как ще бъде, защото казваха недостиг на ваксини Световната при нас здравна организация отново. Имаше недостиг на ваксини. Обвини при нас големите специално. Държави, че си взимат твърде много ваксини за сметка на по-малките, за които има недостиг. СЗО, честно казано, по принцип организации, които не отговарят с конкретни цели, програми или норми, като каквото е СЗО или Обединените нации, не казвам нищо срещу тях, но при условие, че те не са притиснати с това да дадат крайни резултати, те могат да си правят каквито искат
изводи и могат да обвиняват всеки в каквото пожелаят. В края на краищата има много субективизъм, също и по отношение на ваксините. За мен лично, и тук ще изразя мнение на няколко американски имунолози, с които имам възможност да разговарям, защото разбира се, както руснаците правят проверка на ваксините американските, така и американските учени също проверяват Спутник 5, какво е китайската ваксина, как работи. И мнението на експертите в САЩ, с които аз лично говорих, това не е по телевизията чуто, е, че и руската, и китайската ваксина са, имат съизмерими ефикасности с всички ваксини, които са пък одобрени от FDA, от администрацията по храните и лекарствата в САЩ. За мен е лично това като човек, без всякакви пристрастности към националности или държави, колкото повече имаме възможност да преодолеем този вирус, независимо от това дали идва от Китай, от Мадагаскар или от Тимбъкту, щом имаме възможност да се преборим с проблема, нека да се борим, стига с тази политика. Да видим дали ще има шанс да достигнат и до европейска територия, освен в Унгария, където заобикалят европейски регламенти, но пък поръчаха ваксините, които искаха. В интерес наистина, да, точно това е по-скоро, нямам информация, но ми е интересно как успяха унгарците да си уредят този въпрос. При условие, че нали, всички подлежиме на и същи казват, правила. Политически заобиколиха европейските правила. Еми политически, не политически, в интерес на истината мога само да им сваля шапка, че са го направили, защото си осигуряват на населението възможност за защита. Професоре, трябва да прекъснем за кратко. Във втората част на предаването ще говорим за всичко, което зрителите ни виждат от 20 минути, че е на масата и ни носите. Конкретно за терапията на Тръмп, за начинът, по който вие преодоляхте COVID и за всичко, което създавате и което използвате в името на по-лекото преболедуване. Продължаваме след малко. Останете с нас. Healthy Morning продължава. Продължава и разговора в студиото ни с професор Йонко Мермерски. Обещах на зрителите и сега директно с лечението на Тръмп. Искам да ви кажа, че с няколко души в студиото коментирахме вече тази тема, като те казаха, че дори започнато с експерти, български имунолози, вирусолози, започнато е разработване в световен мащаб на терапия, подобна на лечението на Тръмп. И това е ключа към откриване в момента на лечение за коронавируса, на такова лекарство. Кажете ни малко повече какво представлява това. Съвсем логично е това. Абсолютно се присъединявам към това, което са ви казали колегите. Така, аз отново искам да посоча, не съм имунолог, но разполагам с изключително много информация и достатъчно съм школован и съм образован, за да мога да направя преценка. Даже ще ви дам пример как спасих баща ми. За съжаление, трябваше да се намеса. Така, по принцип, лечението на Тръмп включи няколко неща. Някои от тях са достъпни за всеки един гражданин, някои от тях не са, но те бяха на фаза експериментална, тази, за която говоря, експерименталната терапия, която му се даде, беше на Regeneron. Това бяха коктейл от моноклонални антитела. Звучи много сложно, но така не, че този вид терапия се прилага за други видове болести, не е нещо ново, но специално за COVID все още не беше разработен, защото съвсем отскоро трябваше да се работи с генома на COVID, за да направят моноклоналните антителата, които да му се инжектират. Това беше едното от нещата. Те тогава започнаха отново тия популистските глупости да се говорят в ефир, че за него било 100 000 долара, кой човек може да си позволи това нещо, но в крайна краща той беше субект на научно изследване. Дали тоест, някога ще бъде достъпно за всички? Той беше използван, всъщност той се подложи, на хора им се плаща, когато има експериментална терапия, групата върху която се извършват изследванията и се отчитат резултати, на тези хора им се плаща, за да участват. Това колко струва, нали, от подготовката на самата терапия, това си е за сметка на производителя, който инвестира преди да може да я докара до пазара и да му се изплати. Средно за всяко едно лекарство се по 1 милиард долара инвестират на производителите, преди изобщо да една опаковка да е продадена. И много пъти това отива на зян, дет се казва, просто защото те не получават одобрение от FDA, става дума за Америка. Предполагам, че процес е подобен в Европейския съюз и другите държави. Но мисълта ми беше, че това, че се ползва експериментална терапия, не значи, че се ощетява нечий джоб.
И още повече, че се придобива информация. Но тази част да я махнем. Ремдесевир беше едното от лекарствата, които се използват за потискане на развитието на вируса, когато човек е заразен. Ремдесевир също се закупи и у нас. Другото нещо, което се използваше и много популярно се използва и се изглежда, че това е Зитромакс. В България му казват Ейзакс, мисля, че беше името. Но едно и също химическо съединение. Ремдесевир, тук съм тази молекула, съм я донесъл, за да покажа горе-долу какво представлява. Това е ремдесевир, а пък за сравнение ацетона, ето тази молекула. Тоест, едно е да конструираш ацетон, друго е да конструираш тази молекула. Тоест, естествено, че няма да е ефтино да се направи, защото те не съществуват да ги извлечем от природата, като витамините, например. Тези лекарства, тези химически съединения или молекули, както искаш ги наречи. Значи първото беше моноклоналните антитела, второто беше ремдесевира, третото беше Ейзакс, четвъртото беше изтънител на кръвта, даже аспирин може да свърши тази работа. Изтънител имам предвид антикоагуланти. Да. Тук в България има едно много хубаво и много старо лекарство, нарича се антистенокардин, което разрежда кръвта, за да не се получават съсирици, които са асоциирани с работата на, т.е. не работата, с щетите, които вируса нанася в човешко тяло, когато то е заразено. Другото, разбира се, беше високи дози витамин D3, високи дози витамин С, това са налични във всяка една аптека суплементи или хранителни добавки. И ако искате, мога да ви разкажа, задайте ми конкретен въпрос или мога да ви разкажа, аз го изкарах, баща ми го изкара на 86 години. Разкажете ни съвсем накратко, защото после пък искам да говорим и за вашите медикаменти, за това, което вие изработвате и кое също може да бъде в полза на стимулиране на имунната система. Всеки един вид имунобустер е от полза на това, ако бъдем заразени, да можем, колкото по-добра кондиция имунната ни система, естествено толкова по-бързо тя се мобилизира и преодолява съответния патоген, с който сме заразени. В частност в този случай говорим за COVID-19. Аз лично съм много горд с това, че имам, всички почти знаят, които ме познават, че се занимаваме с пробиотични формулировки и пробиотични продукти правиме с помощта на Генезис лаборатория. Тук тя е българска. Има много хубави щамови бактерии, с които се работи. Знаят всички, че съм написал една хубава, лесно достъпна като информация енциклопедия на пробиотиците и пробиотичните храни. Има в нея и забавни неща, като от сорта на това думата йогурт. Знаете ли откъде произхожда? Откъде? Така, нали казваме, че българското кисело мляко, то си е българско. А йогурт, това е някаква... Всички се гордеем с нея. Да. Йогурт е някаква западна измишльотина. Така. Йогурт е дума, която се състои от две думи. Едната е йог, твърдо, ърт, мляко. Твърдо, мляко. Тя произхожда от времето на траките, преди да е имало България. Тоест... Мислим се, че е английска, че е британска дума. Не. Тя е славянска. Тракийска, траките. А тази дума отива на запад, когато Фредерик 11, френски крал, е имал проблем с храносмилателна система и е имал констипация, която един български арменец, аз съм написал, че българин, защото няма значение етноса, е успял да го излекува с българско кисело мляко или български йогурт. И оттам, но тогава йогурт се е казвал все още по време на турското робство или турско присъствие, както искате го наричите, тук да не влизаме в история, в полемика историческа. Тоест, думата на запад йогурт идва от нас, а след това ние се хващаме и започваме да обясняваме. Има разни такива забавни неща. Освен, да. Така че тя е английска, но е присвоена. Английска чуждица е за тях. Английска чуждица, да. Да. Така че, кои са вашите методи? Имате спрей, за него да разкажа малко така, повече. Спрея, това е по-скоро на баща ми продукт. Той е на основата на прополис. Значи, дори да ползваме най-обикновен прополис, прополисова тинктура става дума. Прополис, между другото, означава прополис, значи предграда. Това е... Той се прави от слюнката на пчелите, когато те запечатват кошера и реално прополисът е
универсален антигъбичен, антибактериален и антибиотичен антибиотик. Един от най-силните. И прополисовата тинктура, всъщност, когато ние дезинфекцираме устната кухина и ноздрите, всъщност се предпазваме доста по-ефективно от това дезинфекциране на повърхността на ръцете, защото ние след една минута изсъхва, този спирт се маха и в прашен въздух, прашни повърхности, ние пак можем да си заразиме повърхностите на ръцете. След това се пипнеме по лицето, в устата, в носа и се заразяваме. Което докато... е неминуемо, особено когато сме навън. Не, когато... то е хубаво. Всички тези мерки са абсолютно правилни, както и маската. Защото това са прегради към патогените. Но самото дезинфекциране с помощта на прополиса в устната кухина и в ноздрите прави една много хубава и ефективна защита от спрямо патогени, всякакви видове, разбира се, не само вируса COVID-19. И това, което сме направили с баща ми, всъщност сме го така синергично сме го комбинирали с няколко други билки и имаме още по-добър дезинфекциращ ефект, като дезинфектант не означава само дезинфекция на повърхност. Дезинфектант значи убиване на патогени. Предотвратяване на инфекции. Това е едното нещо. Другото е, за да се поддържа една хубава имунна система здрава, най-важното нещо, аз това съм го посочил в енциклопедията ми, са пробиотиците или микрофлората с стомашно-челния тракт, защото ние комуникираме с външния свят и с Вселената не чрез кожата си, не чрез сетивата си, които нали, виждаме около нас какво става пряко, а реално с повърхността на стомашно-челния тракт. Тя е над 200 квадратни метра. Значи тя е повече отколкото цялото това, това студио заедно с стените. И реално пробиотиците или пробиотичните бактерии, те са като брой, са три пъти повече от клетките в тялото. Едно тяло има около 30 трилиона клетки, плюс-минус, грубо говориме, докато в себе си, всеки един от нас и вие и аз, имаме пробиотични бактерии, които са над 100 трилиона. Тоест, три пъти по... Тоест всичко, което влиза и излиза от нас, се случва изцяло с участието на пробиотичните бактерии. Тоест, те определят до голяма степен нашата защита спрямо външния свят и нападението. Пробиотиците са изключително важни. Абсолютно. И е важно да ги взимаме правилно и да взимаме правилните за нас. Да, сега мога да кажа, че от пробиотични продукти, тъй като с това се занимавам, аз съм тествал много най-различни такива и голяма част от тях не могат да заквасят. За мен е един елементарен начин да се провери дали са ефективни, дали има вътре живи бактерии, които са лиофилизирани вътре, е това дали можем да заквасим или поне да вкиснеме прясно мляко с тях. Всичките мои серии, които съм направил, могат да направят хубаво пробиотично кисело мляко, което не включва само лактобацилус булгарикус и стрептококус термофилус, цял букет от други полезни, доказано полезни бактериални видове. А пък най-любимото ми постижение е това, което направих в съчетание с 9 различни видове бактерии, плюс лиофилизиран чесън, което всъщност е много хубав, натурален. Това беше следващия ми въпрос. Да. Лиофилизиран чесън. Да. Какво ще рече това? Това означава чесън, който е от него е извадена при замръзване, е извадена всичката вода от него и остава само органичната материя в него. И по този начин чесън е изключително полезно нещо. Аз даже си правя една моя собствена терапия, защото стомаха ми не се е дразни от него и един път седмицата, обикновено събота в месеца, една от съботите в месеца, изяждам 5-6 килитки с боб и нищо друго. На другия ден никой не може да се доближи до мене, но тези ужасни миризми, които излъчвам, те не са от чесъна, а са от това, което чесъна вади от мен. И за да се избегне това нещо... Токсините, с други думи, всички токсини, всички отрови... Да, това са неща, които не че стоят в нас. А пък с включването на лиофилизиран чесън в моите пробиотици или който и друг да го включи, това е
еквивалентът е същия като на две скелитки, само че не миришаме ужасяващи други ден, освен кучето, никой друг да не иска да се доближи до вас. Професор Мермерски, продължаваме по темата COVID, но тъй като имаме 6 минути до края на разговора, предния път не успяхме да направим пред зрителите теста. А докато правим теста... Да, нека си говорим. Нека си говорим, защото тук има нещо друго много важно, за което също не сте ни разказвали досега. Добавката и филтъра Дизел Юнак. Да. Моля ви се, кажете ми първо, как Дизел Юнак, защо ги кръстите по този начин? Кръстени са Юнак, защото не защото съм най-мускулистия човек на планетата, а защото всеки, който ги ползва, включително и аз самия за това, че съм ги създал, пазиме околната среда. Да. Също, ние сме юнаци за околната среда. Аз имам 4 вида добавки за горива, но тази, която е за дизеловите двигатели, ние дори с Софийска община, те бяха така добри да тестват в своя ГТП пункт на автобусите на градския транспорт, дизеловите. Да, точно преди около една година беше, плюс една-две седмици, но тогава почна COVID и тази тема се затисна. Самите те бяха много впечатлени, защото едно е да им кажа, че 3-4 пъти се намаляват броя на това количеството на сажите, които излъчват дизеловите двигатели и автобусите. Друго е те да го премерят самите. И бяхме се подготвили да направим събитие, да покажем, да демонстрираме и пред медиите, и всъщност това е много хубаво нещо, но това се отложи времето, скоро ще го направим. Само че вие правите и връзка паралел с COVID и опазването на околната среда. COVID, да, значи, за да могат да се придвижват патогени, т.е. бактерии и вируси в по-надалече от това място, къде се изкихаме и физическата дистанция, На тях им трябва дистанция и специално на вирусите и по-хладна температура. Тоест, зимата, когато ние имаме прахови частици, и аз, за съжаление, не ви изпратих тази снимка, която да се съпоставят като размери. Значи една прахова частица в ФПЧ, която е 10 микрона голяма, тя може да носи върху себе си хиляди и хиляди. Само една прахова частица може да се полепат по нея хиляди и хиляди вируси, които тя може да пренесе от Красно село в Младост 3. И всъщност по този начин, с помощта, с многото прах, който имаме в въздуха, тези прахови частици, всъщност те са заразоносители. И това, така че намалявайки количеството на прах във въздуха, ние се предпазваме много, не само, не говорим само за COVID-19, както и тук този тест не е само... Нека да включа. Ето, вземете си една сламка, която е... Взимам си сламка, телефона ми е под ръка, за да така, може да измеря резултатите, защото влязла съм в сайт. Въведете първоначална стойност, сега ще... Само да видим. Така има добавка, има и филтър. И така, вие ми казвате, че филтъра е нещо съвсем ново, непредставено до момента. Да, добавката е за горива на двигатели с вътрешно горене. А филтъра, който съм създал, той е за комини, куминен филтър за битови комини. В София ние имаме 50 хиляди, може да нанесете първата стойност, която е началната. Добре. 7,2 в моя тест. Това е за белодробно здраве, за белодробна функция. Колко програм диоксид излучва? Да, 7,2, да. Нищо не правя, нищо друго, след да. Малко. Сега, ако може, аз ще ви засека за 10 секунди да поемете въздух, пълен дъх, и аз ще ви 10 секунди да издишвате силно, интензивно. Слагам сламчицата вътре. Да, да, и издишвате да силно. Издишвам. 10 секунди, да. Засичаме. Щом почнете, почнем. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Силно, силно, силно. 2, 1, 0. Спираме. Мога ли да видя стойността, която сме постигнали? Никакъв проблем нямах. Така, следващия... Значи, тук сме на 4,8. И крайната много ви стойност. Много ниско звучи. 4,8. Така. Сега... Изчислете, натиснете бутона за изчисление. Отличен газообмен. Така. Това показва, че вие излъчвате достатъчно въглероден диоксид, т.е. дробовете ви, ако отидете с симптом, някакъв свързан с настинка или хрема, или гърлови боли, това, че излъчвате достатъчно въглероден диоксид, показва, че дробовете ви работят добре, т.е. поне на този етап възпалението, заразата е локализирана главно в устната кухина и не е слезла надолу. Това е COVID е далеч от мен в момента. Ами да, COVID, тъй като той се счита, че нали, не само се счита, знаем, че той повлиява на... Това също и пневмонията е далеч от вас в този случай. Слава Богу. Да, всяко нещо, всяки патоген, който може да предизвика
възпаление или зараза на долните дихателни пътища, ще понижи излъчването на въглероден диоксид. И това се, този тест се равнява на това да изтеглим артериална кръв тук от китката и да направим кръвногазов анализ, който отнема един час, боли. Това го разработваме заедно с доктор Стоян Калоянов от Медицински център Варна. Продължаваме да събираме вече над 1000 такива на пациенти тестове правиме и ще компилираме данните. Процесът е дълъг, но продължаваме да работим в тази посока. Но да се върнем на праховите частици тук, че те станаха... И да довършим, защото времето да, свършваме. Ни почти приключи. Значи праховите частици, които от тези 50 000 домакинства в София излъчват, те се разнасят зараза не само на COVID, а и на всички други малки патогени бактерии и вируси. И колкото повече ги намалиме, толкова по-малък ще бъде шанса да я разнасяме в на по-големи разстояния. И на финала, само с няколко изречения, кажете ни, по-страшна ли се оказа инфодемията, отколкото пандемията дори? Вече започва да има информация по този въпрос и наистина се оказва по-страшна и тя ще продължава да дава, да нанася щети, защото инфодемията е едно нещо и страха, който се нанася, но и също дезинформацията и фалшивите новини, които се генерират и липсата на единно мнение или единно послание от страна на здравни органи, експерти, специалисти и диаметрално противоположните мнения са, за, както и за ваксините, например. Оу, тази ваксина ще се умира. Ма как се умира? Тази ваксина, тя е преминала през тестване и отговаря на изискванията. Всичките тези ваксини, отговарят, които са на пазара, отговарят на изискванията. Вашето име беше замесено в една неистинна публикация. Може ли да ни кажете? А това е другото пък за... нещо, че сега, когато хората имат някаква известност и знаменитост и който иде, за съжаление, много пъти стават жертви на, на злоупотреба. И в нашия случай, и както и те бяха намесили името на доцент Мангъров и на други известни личности, правеха се фалшиви реклами за препарати, лекарства, медикаменти дори, в които се прави фалшив сайт, на който се слага примерно лицето и мнение на Мангъров, прави се или мое, или на баща ми, прави се един чат фалшив, в който все едно те задават въпроси и ние отговаряме, или Мангъров отговаря, или ако щеш министър на здравеопазването отговаря. И когато ние се обърнахме към полицията да им кажем, моля ви се, това са фалшиви нали, реклами от наше име. Използва се вашето име, естествено. Да. Да. Полицията каза, ми ние не можем да ги хванем, защото те използват такива ваучери за телефони и тези телефони не са свързани с физическо лице, което можем да открием. И единственото, което можем да направим е в фен страницата или в помедиите, да кажем, моля ви се, нали, ако нещо се интересувате за информация от нас или наш продукт, обърнете се, потърсете, бъдете сигурни, че комуникирате с нас, не с някакъв измамник. Също важи, независимо от това, кое име се използва. Дали е на доктор някой, който е известен или обществена личност. И конкретно за Мангъров знам, че също 5-6 такива реклами бяха направени с неговото име, от негово име, без той изобщо да знае за тях. В крайна сметка хора като вас са личности, на които се доверява обществото и трябва... Много е тъжно, да, че се използват имена на хора, които имат доверие. Да. Задължително трябва да можеш да се обадиш на някой да го чуеш по телефона или поне негов асистент или някой, който е свързан с него, поне да можеш да говориш с някой по телефона, да има двупосочна връзка, а не само да се обадиш да ти вземат поръчка, както тези го бяха направили. Представя се, че те са в мой офис или на Мангъров или някой друг. И съответно хората се лъжат и не знам там, плащат пари или преводи или правят. Просто много е неприятно, че полицията самата казва, че са неспособни да направят нещо заради непроследуемостта на телефонния апарат, от който става това. Важен сигнал на края на нашия разговор. Много ви благодаря за това повторно гостуване в Healthy Morning и се надявам. Благодаря, поканете ме, пак ще дойде. Мерси много. Професор Йонко Мермерски беше гост в днешното издание на Healthy Morning. Останете с програмата на Code Health. Довиждане и хубав ден!